Cleva o teu, cleva o teu. O Beto, o Beto, o Beto. Не знам. Май рестартираха, бе. Успяхме. Ние влезнахме в гръб и рестартирахме, май. Давай, играй си, играй си. Давай, убихме ги в гръб всичките, айде. Влезахме им в гръб, двамата и скоихме всички. Ама е сега тук мина един червен. Една минута. Ми не знае, не му се вярваше. Къде мина червен? Вече е малко на ляло. Ето си взимте. Добре, да? Какво говориш? Май 10 секунди преди края нещо такова. Аз не знам, там беше 3 секунди, бе. Смятай. Тук има много червени. Давай. Готови ли сте? Айде, колко време са? 30. Нищо. Поне я взехме, това е най-важно. Давай! Пет секунди. Хайде, пичове, покажете им. Давай, давай. Давай, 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 давай. Аз те покрием от ляво. Там има един зад стената и това е. Обед! Коридора другия, аз съм отстрани.